вечер на 15 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от последния работен ден за тази седмица. На 21 ноември от 15 часа Общинският съвет в Панагюрище ще проведе редовното си заседание. Предварителният дневен ред включва две точки – определяне състава на постоянните комисии и техните председатели и определяне състава на временна комисия за изработване на нов правилник за работа на Общинския съвет, неговите комисии и взаимодействието му с Общинска администрация. На 20 и 27 ноември от 13 до 15.30 часа в многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал ще се проведат прегледи при диетолога на лечебното заведение доктор Ива Левкова. Доктор Левкова ще консултира безплатно деца на възраст от 4 до 12 клас за здравословното хранене и ще изготвя индивидуален режим при необходимост. Пътна полиция напомня на водачите да обърнат специално внимание на състоянието на гумите на техните превозни средства, съобщават от пресцентъра на МВР. Според закона за движение по пътищата, движещите се по пътя превозни средства трябва да бъдат с гуми, предназначени за зимни условия, или с гуми с дълбочина на протектора не по-малка или равна на 4 мм през периода от 15 ноември до 1 март. Златното момиче на панагюрския и българския спорт Мария Оряшкова посети днес Асерел Медет. Тя пристигна в предприятието само 6 дни след като завоюва петата си световна титла в женското самбо на първенството в южнокорейския град Чонгжу. Изложбата Купнеш на младия панагюрски автор Петър Ковачев и известния майстор на акварела Иван Додов бе открита вчера. Експозицията е подредена в историческия музей в Панагюрище, а двамата художници показват чрез творбите си своята артистична и духовна същност. В рамките на две седмици Общински ученически парламент към Център за подкрепа за личностно развитие в Панагюрище проведе благотворителен книжен базар «Купи книга, дари надежда». Със събраните средства бяха закупени дрехи, обувки, ученически пособия и неща от първа необходимост за тримата братя – Денис, Стилян, Георги и тяхната майка, които живеят в неблагоприятни условия. На 14 ноември в Пловдив се проведе състезание по волейбол «Малки великани» за Кубата на Булстрат за деца до 12 години. Средно училище Свети Свети Кирил и Методий Стрелча взе участие с два отбора. След много драматична игра, първият ни отбор взе призовото трето място от 16 участващи отбора. Такива бяха новините на 15 ноември, уважаеми дами и господа. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер и приятни почивни дни.